Какво ще кажеш за родопиките? А? 25 август. Кога са ти облиталите? Трябваше отгледа зимната пчела. И не имаме абат случай. Някой друго силно кошерче. Гледам, те 2-3 има. Тия майки, бат Стойчо, съм ги купил по 25 лева. Инструменталки. Да. За мед. Някои продават за пил, аз продавам за мед.